И здравейте, дами и господа, съм Пешо ГеймБГ и днес ще гледаме в Infinity Craft, че оцеляваме. Между другото, преди малко да снимах един клип, къде правих една къщичка. Другите неща просто беха от една друга къща и ги пренесох в тази новата, ама клипа беше филмът и да, заради това беше филмът такова микрофона, забравих си пусна микрофона заради това. Като е много хубав кеф. И да, нека си пробваме късмета сега. Какво ли ще ни се падне? Не, дърт! Много добър късмет тя. Нямам думи, просто го метам. Ау, даже не мога метам, ами ще го оставя в някой чест. И в този чест намерих два диамантени блока, които с огромно удоволствие взех. И ако питате, да, това не е скина на Хелън, това е един друг. И да, нека си ходим в хома. Който направих на пътнатия клип. Падам долу. Стара на малко звука. Така. И kindest. Защото видите винаги с чунок. Да, направих тази третажна къща, като беше някъде половин час. На звука беше, този микрофона беше филмът. И да. После имаше голям сад от мене. Но да, защо да ви радва това, което съм направил. Червони бунга, направих си градинка. Тук някой се смахнали. Има буква. Епче буква пак е поръснал. Много по-разбръсте това бамбук, бе. И така, мисля да тира да си завърша къщичката, стаичката. Ето тук направих, ето. Само това бех направил и да. Тук малко покопах извън кадър. Тук имаше такова, ето нареса ми. И да, къде бех оставил да работя? Ето тук. Така започваме и да довършиме. Направих тия глупости. И да, да довършиме вече. Що на мен ми обръзна. Така, знам, че на вас все пак ще е тъмно, който снимам с хиперкам. С известно време месва да смена на Fraps или на DX Story. Не знам, като събра 20 абоната, напишете в коментарите. Тоест, събра ли 50 абоната, чак тогава ще я смена, затова така сега трупаме. Но или DX Story или Fraps сета. Знам, че двете програми са сложни, ама сета. Ще науча се пак как се работи с тях. Те за мен са сложни идеи, за вас може да са лесни, ама да. Преди съм снимал с Fraps, преди тя ми беше лесна, ама от 2 години не съм снимал с Fraps си забравих абсолютно всичко. И с DX Story е същата работа. Само че по-отдавна. Имах един друг канал, ама няма да оставям след последното за него, защото да. Трябва. Вижда отиваме в Facebook страница, където там мога да следвате. Така, още един турч. Ще ушимна тук. То ще го махнем, защото там не е добре къде съм го сложил. Ще ушимна тук. Този тук така. И да, не мисля да го правя за бързен кадър, защото има много неща, които да говоря. И да, ако ще ме питате от кой град съм, Разград. Сега съм в Разград, да, в Разград съм. Ако ще ме питате дали какво живея, блок или къща, живея в блок. И да, сега до секунда, що имам една работа. И да, дами и господа, има проблем с малкия си брат, който е на 3... Жив съм! Който е на 3 години все пак. И да. Не е в печката, бе! Къде ми е храната? Ако
на други все пак и да. Не искам да се живея с малък брат, ама да. Ако вие имате малък брат, ще минете един лайк. Ако имате голям, пак ще минете един лайк. И ако харесват поредицата, пак ще минете един лайк. Защото, да, защо не ще минете един лайк? И да. Ауч. Да, прав се забих. И да. Цял един стак за една стена. Невероятно. А отвън колите не спират. И да, тук някаква врата се отваря. Съжалявам много, ама вече клиповете казвам и от тук нататък ще ги качвам през нощта. През да няма да видите нито един клип от мене. Ще се качвам по 5-6. Да. Тук трябва да разкопаме също. От тази дупка ми тази мина. Тъжно да, направих да покажа мината. Ето тук също малко копах. И да. Сега разкопаваме това тук. Разкопай. Разкопаваме. Разкопаваме. И тавана също трябва да направим. Така. Това тук ще бъдат вратите. Така. Тук кора също да сложим. Окей. Така. Има един торч, който е хубав. Ако вие не виждате, ще има един тук. Как това не го видях, бе? Как мислях това не го изкупим въпроса. Тук асансьора не спира да бучи. Надявам се да не го чувате асансьора. Окей, остана само таванчето. Така, горе има вода от фермата. Някаква фермичка. Така. И за край на клипа ще направим нещо. Не знам баш дали ще ми го дадат в края, ама да, от колко време снимам? От 7 минути, окей. Мисля, ще го направя на части. Защото мога да снимам само 15 минути все още. Защото все още не съм си купил програми. Или пък ще почна да снимам с Camtasia. Да, мисля да почна от другите епизоди вече с Camtasia да снимам. Един коментар ще ме напише, ама Camtasia безплатната не може да се качва. Абе тихо бе, аз знам един сайт къде може. Ако искате ще оставя линк в описанието за сайта, от който може да теглите Camtasia и където като снимате по един час или няколко там пак да може да качвате спокойно, безплатна е. Но все пак ще оставя в другия епизод. Ще оставя в описанието линк, защото сега не мисля да оставям. Какво е това? Защото да, напишете в коментарите дали да оставям или не. И да. Та праса разговорих от някаква машина. Договорене. И да. Ще покажа в... Аз май, че ви показах и трите стаи къде направих. Или не съм. Не знам. Сета. Колко вече нямам? Колко? 10 минута времето ще ми стигне. Няма да се притеснявам. Който е гледал филма Горещо маце, да пише в коментарите и да шимне един лайк. Да, харесвам лайковете и абонираме нейната. И да се абонира. Много ще се радвам, ако се събера абоната на този клип. Моля ви се, двама хора, които да сте, абонирайте се за мене. Ще бъда много благодарен. Ще покажа един сайт, където няма го казвам сега. Просто които се абонират за мене, винаги ще покажам някакви тайни сайтове за игри, които много хора не ги знаят, защото тия сайтове все пак са ги направили едни мои приятели. Затова вие не можете да ги знаете. Те там игрите всички са
такива безплатни и тръгват на си всеки Windows. Ама, имате ли под Windows 6, вече няма ви тръгват. Затова да, който се абонира за мен, ще му покажа сайта и да сте ли там игрите. И да, чакай сега да долу аз къде изчезнах. И да, стачката най-накрая е готова. И да. Това беше мене, не забравяйте да се абонирате и чао! И това не е скрина на Хивъмпо. И да, чао.